Софийският оперативен щаб реши мерките да действат две седмици, до 26 март. По предложение на директора на столичното РЗИ и доктор Данчо Пенчев се обмисля да се затворят моловете и фитнес залите, ако заболеваемостта продължи да расте. В Бургас носенето на маски на открито става задължително. От петък затварят молове и фитнес зали, а учениците от 5 до 12 клас преминават към онлайн обучение за две седмици. Това обяви здравният министър Костадин Ангелов след заседание на Общинския кризисен щаб. Имаме нарастване на повикванията в спешна помощ с 30% и около 40 до 50% от повикванията са за пациенти, които са с COVID-инфекция. Здравният министър изтъкна, че за сега най-уместно е противоепидемичните мерки да се въвеждат на локален принцип, тъй като има области с нива на заболеваемост под 50 на 100 000 души население, както и други с над 500 души на 100 000 души население. Все още не е решено дали да се въведе карантина за пристигащите българи от Занзибар. Имаме сигнали за това, че от Африка може да бъде внесен на територията на страната вариант на вируса, който да е резистентен на лечението и на ваксината, и това ни води вземането на това решение. До месец най-уязвимите групи ще бъдат вакцинирани срещу коронавирус. Това заяви министър-председателя Бойко Борисов по-рано днес по време на правителственото заседание. Вакцинираме и от днеска ще минеме пак по 15-20 хиляди на ден, така че с още един месец търпение, докато критичната маса от хора бъдат вакцинирани, мисля, че може да се изтърпи. Правителството осигури още 7 милиона лева за лични предпазни средства, медицински изделия, лекарства и дезинфектанти за борба с пандемията.